Днес разглеждаме камера, която е Wi-Fi с 5 мегапиксела резолюция и нощен режим до 30 метра. Друго, което много ми допада в този модел, конкретно на SVIS, е, че ъгълът на снимане е изключително широк. Обектив е 2.8, 114 градуса ъгъл на снимане. Камерата е компактна, метализиран корпус, подходяща е както за външен, така и за вътрешен монтаж, слот за карта памет. Имате вграден микрофон и говорител. Ако не желаете да я свързвате през Wi-Fi, може да ползвате RG. Другото, което са включили в комплекта от SVIS, кратка инструкция, QR кода за приложението и, разбира се, необходимите аксесуари за монтаж, отклоненията за RG и захранващ адаптер с дължина на кабела около 2 метра.